Добре сте, добре сте дошли на нашия обществен концерт. Тази година програмата ни ще бъде малко по-различна от преди, че първата част на нашата програма ще бъде първата част из известната оратория «Месия» на Йоан Фридрих Хендел, известният немски композитор. Годината е 1741. Хендел вече живее в Англия над 20 години. Там има успех като композитор на италиански опери, но от последъка няма големи успехи и той стигне до дъното на своя живот в депресия, в мъка, голямо мъчение за него и в живота си, и в финансите. Но в този момент идва един приятел при него, един англичанин, който е подкрепил работата на Хендел в продължение на много години. Името му е Чарлз Дженен и той е вярващ християнин и много посветен християнин. И той избира заедно с Хендел известни пасажи из Библията в старата английска версия, тази, която се познава като Крал Джеймс, издадена през 1611 година. Те избират пасажи, които показват истината за идването и за работата на нашия Спасител Исус Христос. Thank you.
Dote sin
Die Zerstörung, die Schuld des Entsinns.
Сега ще ви помолим да пазим една традиция при тази последна пьеса из Месия, която ще изпеем и свирим сега. Тя е известната Алилуя. Тя е фактически краят на втора час, че това се занимава с възкресението и възнасянето на Исус и славата, която Той има в небето. Но ние ще приключим първата част на нашата програма с тази пьеса и традицията е даже от първото изпълнение в Лондон, когато кралят е бил в публиката и той е стоял от началото на тази пьеса и всички разбира се, че той е крал, трябваше да станат заедно с него. Така, ние ще ги помолим да се изправите за тази пьеса. Oh,
Сега идва камерния хор. Те ще ви изпеят четири песни подред. Първата, чуваш ли, що чувам аз? И следните три песни са с тема радост, че наистина раждането на Исус Христос ни донася голяма радост. Thank you.
Въведението и къде да започнем, но аз ще ви подам това.